Здравейте, хора! Днес ви представям секретния видеоклип. Така, ще ви покажем как отиваме да купим сладолет. И аз го снимам в моя канал. Да. Моят канал, всъщност нашия канал се казва Extreme Players BG. Снимаме на Roblox. Всъщност напишете просто Extreme Players. Снимаме клипове на Roblox, GTA 4 и Minecraft. Но мислим Minecraft да не го правим. Plants vs. Zombies. Garden Warfare. Хора, напишете ни в subscribe или в коментарите. Напишете ни дали искате да снимаме клипове на Minecraft или на други игри. Напишете ни колко хора харесват League of Legends, която за мен не е много интересна. Надявам се това да не обиди някой. Просто... Не, за мен си е интересно, само че не успях да се регистрирам. Аз се регистрирах, пуснах я, 3 часа ми се тегли. Според мен няма смисъл. 3 часа ви се тегли и за 3 минути я изтривате. Какъв е смисъл на това? Чакайте, и забравих да снимам, че ще снимаме и на WWE. Да, ще снимаме на LLE. WWE, както приятелят ми го казва. Надяваме се ви... Това е един клип. Този клип, да кажем, е разходка из града. Сабскрайбвайте! Не, трябва да гледате надписите на колите. Ще ги закрия аз. Как се закрива? Има едно приложение, аз ще го закрия. Сега трябва да ми пратиш клип. Ще ти го пратя. Добре, така. Хора, не съм толкова голям зубър по компютрите. Ако си, например, ето, аз не знам как се закрива, не знам приложението, не знам приложения, знам Photoshop, умея да играя Roblox и различни игри. Ако не сте чували за Roblox, регистрирайте се, играта е перфектна. Подчертаваме го ние двамата. Да. Чуйте сега. Ние ще снимаме и от имам предвид, ние имаме два канала. Ще снимаме и от моето лице и от неговото лице. Имаме канал, но има Extreme Players. Аз съм създателят му. Той е менеджера. Да кажем, втория създател. Но той ми помогна с създаването му. Ако не виждате клиповете все още, спокойно ще излязат рано или късно. Можете да се... Да кажем, регистрирайте се в Roblox и ако искате, играйте с нас. Ще ви дадем тениска, но трябва да си я купите. С надпис. Чакай.